Специализираният съд решава днес дали тримата задържани служители на МВР и ДАНС да останат за постоянно зад решетките. Георги Георгиев, Цено Филипов и Борис Рангелов бяха арестувани при спецакция. Причината – отвлекли и изнудвали иракски гражданин за 30 000 евро. Според събраните доказателства, иракчанинът бил отвлечен от улицата от полицая Борис Рангелов, за да му бъде обяснено, че ако не предаде исканата сума до 10 дни, ще бъде вкаран в затвора в дом за временно настанение на чужденци или ще бъде върнат в Ирак. Служителите на реда бяха задържани за 72 часа, а днес прокуратурата ще поиска най-тежката мярка за неотклонение задържане под стража.